Дами и господа, за вас ча-ча-ча ще танцуват Румен и Ралица. You don't have to be rich to be my girl. You don't have to be cool to rule my world. I never take your time. I just want your extra time, your kiss. Аплодисменти, уважаеми дами и господа! Стабилен, непоклатим, непоколебим! Румене, заповядай тук при мен. Искам да ти задам само един въпрос. Как успя да вдигнеш летвата толкова високо в това нашето шоу? Тя летвата е лека. Летвата е лека, затова е Добре, благодаря. А сега да чуем мнението на журито. Всъщност, нека да кажа. Всичко това е благодарение на Рали. Защото аз просто тичам по сцената. Той е изключително усърден. Така че, браво. Така, а сега да чуем Галена. Ралица, мисля, че ти направи най-добрата сделка от всички със своето участие с Румен в това шоу. Защото, да, той ще се научи да танцува. Стъпките ги оправи. Но шоуто, което ни поднесе и толкова любим и симпатичен, както видях, че е на публиката, това наистина е незаменимо и това си го постигнал до сега и трябва да ти се отдаде със сигурност. А що се отнася до ча-ча-чатото, аз мисля, че този танц е много труден за мъжете и най-вече в началото на танцовата им кариера. Личи се, че се стараеше, раздаде целувките си, благодарим за тях. Но трябва да се работи, трябва да се освободи тялото, ръцете най-вече, ако ги поправите, мисля, че ще изгледаш по много по-различен начин. Но тук сме, това е само началото. Аз мисля, че зрителите ще задържат много дълго, така ще се научиш да танцуваш наистина. Има ли мисъл, има ли чувство, само тогава има изкуство. Госпожо Раева, вашето мнение? Толкова се забавлявах, Румене, толкова се забавлявах. Честно искам да ти кажа, че никога в живота си не съм виждала такъв танцор. Честна дума. Никога не съм виждала такъв контраст между концентрация, внимание да не се избърка нито една стъпка, беше направо отличник. И абсолютно никакъв танц с тялото. Абсолютно никакъв танц. В същото време това наистина, както каза Галена, е един много тежък танц. В същото време ти имаш една толкова знойна, толкова сексапилна, толкова фантастична танцорка, че аз съм убедена, че още другата седмица ти ще имаш съвсем друг вид. Но със сигурност ставаш мой фаворит и любимец, да знаеш. Със сигурност. Алфредо, сега си ти. Мачо Румен Луканов. Мачо Румен. Много желание. Имаш много желание. Но ти знаеш, не само желание, може нещата да се така. Но очаквам от тебе понататък много по-добре и всичко много добре. Цяла България сега тебе гледам. Да. А сега заповядай при Алекс, за да получите вашата оценка. Дами и господа,
Изненадите на Dancing Stars далеч не се изчерпват с това, че видяхте Румен Луканов да танцува ча-ча-ча. Вие получавате уникалната възможност да направите вашето дете звезда в шоуто, защото Dancing Stars търси своя талисман. За целта трябва да запишете кратко любителско видео с танц на вашето дете и да го качите на изписания адрес. Имате срок до 11 април. Алекс, ти си... Румене, направо ме разби, аз вече съм ти страшен фен. Не само аз, а и цялата публика. Танцуваш, ами ти танцува, пя и си броя раз, два, ча-ча-ча през цялото време. Добре, как мога да се запомня толкова много неща? Айде, пи ни една глътка. Хоп. Откажи ми, откъде е тази страст към танците? Аз съм най-добрият танцор. Така е, видяхме. Всъщност, да си призная, винаги съм го казвал, ама сега разбирам, че това не е просто шега работа. Си иска много тренировки, много работа, много концентрация, много внимание. Абе, човек, как може всяка една част от тялото ти да се движи на различно, не знам. Но Рали е човека, който е направил това от мен. Искам да ти кажа, че златният ти ханш направо ме разби. Дай малко пак така. Да ти го покажа. Осмички съм направил. Осмички почвам да Какво правя. ще кажете на вас? Хареса ли ви танца на Румен? Мерси. Нека сега се обърнем към журито и да видим какви са вашите оценки. Уважаемо жури, моля за вашите оценки. Галена Великова, 4. Илияна Раева, 4. Алфредо Торес, 4. Добре, 12 от общо 30. Това е най-ниският резултат. Нашето жури май е доста по-стиснато от твоя банкер. Какво ще кажеш? Разочарован изглеждаш много. Не, разочарован съм факта, защото положи големи усилия, наистина. В такъв смисъл сега журито е преценило най-добре. Аз не мога да се погледна отстрани, ама съм дал всичко от себе си. За следващия танч ще работя още по-сериозно, защото ясно оценките не ме задоволяват. Сега няма какво да си крива душата. От друга страна, журито смятам, че е малко по-щедро от нашия банкер. Така че... Нищо, не се притеснявай. Сега ще видим и какво ще кажат зрителите, защото нещата зависят и от тях. Ако и вие, уважаеми зрители, искате да подкрепите човекът сделка Румен Луканов и Ралица, можете да го направите с СМС на телефон 17423. Така ще ги предпазите от елиминациите в петък. Затова, ако те са вашите фаворити, направете необходимото, за да сте сигурни, че ще продължат да танцуват за вас. Краси, раздвижи златния си ханши директно към звезда номер 6.